Тази сутрин в рубриката Запей България тон за песен дава Михайла Филева. В колата Сива Софиянска Бошкова и Мариан Станков Мундьон. Михайла коментира събитията от последните дни. Отвлечения Адриан, ураганът Ирма, старта на Big Brother и отношенията си с Павел от дуета Павел и Венци Венци и петия сезон на X-Factor. Останете с нас, защото това не е всичко, което ще се случи днес в колата на Ива и Мундьо. Днес тотално сменяме темата. Кой ще качваме? Много известна българска поп-певица. Поп-певица и то... Млада, готина, модерна... Да. И много талантлива, според мен. Много талантлива и така малко се гордея с това, че все пак първата и голяма публична поява беше в X-Factor, което явно правилната школа и правилното място за... Мога да чета по устните. Идва, идва. Може би е по-добре тя да ни... Yeah! Много е сладка. Много. Да. Здравейте, хора! Здрасти! Направо ме спасявате с това хвърляне, което ще направите до танцовата репетиция. Супер сте, много ви благодаря. Ама, ами как ние ти благодарим? Не може да се изтанцуваме с тебе, нямаш никакви проблеми. Ще слезете ли? Едно коланче ще сложиш ли? Да, разбира се. Е, супер. Само трябва да ни кажеш посоката. А, Мария Луиза. О, добре. Окей. Okay. Кармен там. Значи, много рядко толкова красив шофьор ме бози. Пак получи комплимента. Винаги обичам, обичам. Така ще те заведа където кажеш и всеки ден да те взимам. Всеки ден ще имам да те комплимента тя. Как сте вие? Много добре, ти ни кажи как си. Много добре съм. Плащаме те между някакви участия, песни, репетиции. За какво репетираш всъщност? Ами за един концерт, който сега съвсем скоро предстои, да, на така по-голяма сцена и отивам заедно с танцорите, с които вече работим няколко години, да подготвим перформанса по възможно най-добрия начин. Откриха момчето, 25-годишния Адриан, който беше отвлечен на 30 август. Той е здрав, той е жив, той е добре. Ще се опитаме да говорим с бащата Тони Златков. В добро здраве. Няма някакви проблеми, но все пак това е много шокиращо за всички нас и най-вече за него. Нямаме представа кой ни причини това. Нямаме никаква идея. Това си е добра новина. Така като го чуеш малко, си викаш, това е супер новина, че момчето е невредимо. Обаче... Аз вярвам, че човек трябва да опитва да се фокусира върху ето добрата новина. Момчето е върнато, в добро здраве. Не знам, когато аз чух тази новина, премислиш си, ами ако на теб ти се случи, как би реагирал? Има ли как да, не знам, по някакъв начин да адекватно да отреагираш, за да го предотвратиш? Е, това е зверско парче. Малко да се усмихнем. Така че имаше трамвай, ще ни отдали трамвая първо. Казах ви, това е най-безумното кръстовище, трамвая ни. И тази песен не се случи. Идеални сме, ето то за небе. Да се фокусираме и да пробваме да пееме. Михай, дай толкова. Три. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a room. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness isn't true. Clap along if you know what happiness is for you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Come back, you stuck in this or that. Boom, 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 аз мога само като Мадонна отзад. Ето не е малко. Бог. Малко ли? Да имате да, тук. Да, си една Мадонна път. Дай ми да направим хореография направо. Да. Здравей, България! Ясен Дараков се намира в окото на урагана Ирма. Той е единственият български журналист там в този момент. 36 милиона души са засегнати, евакуираха се с нощи голяма част. Нощи оставихме Ясен в Майами. Сега не знам от кое точно място се включва. Той ще ни каже къде се намира, на какво става свидетел. Здравей, Ясене! Добро утро, Вики! Намирам се в Даунтаун Майами, центъра на града с тези високи бизнес сгради и хотелите. Едно от местата, което всъщност понесе и най-големите щети от
ураган Ирма. Виждате, много от тези главни улици на града са превърнати в реки от бурята. Има един, той се самоопределя като дизайнер на общество, казва се Джак Фреско. Не знам дали ви е попадал. Той така разпространява идеята за едно такова съществуване, в което монетарната система въобще е извън цялата картинка. Много интересно, примерно той казва, добре, знаем да кажем, тези сонди, които измерват ураганите, са в формата на един такъв конус с много остър връх. Знаете как изглежда. Да. И той казва, добре, защо не произвеждаме жилища в районите, в които много често минават урагани, или пък вида бедствия, които много често се случва. Защо не произвеждаме жилища само и единствено в тази форма, които знаем, че не могат да бъдат завихрени и вдигнати от ураган. Тоест има някакви начини, има хора дори, които мислят за тия неща. Моля, който... Аз се държа вулана. Бойкот на лошото време, на всички проблеми. От тази на тебе обявявам бойкот. Последните ме. И ти какво си мисли за мене? Но ти за смени. След първото полно, а вие не знаете това парче, така ли? Ние го знаем, обаче... Ние пееме само припева. Това ни е неудобно. Как успяваш толкова бързо да ги наредиш всичките тия думи? Аз си вържа езика на пленгата. Аз също аз имаме. Много по-добри в това. Значи ние опитвахме се. Ние може да си припяваме на припева много успешно. Ето на тези. Ай са ръцете. Ото? Ап! Ти сега са по-добратно. Давай се с нас. Ето. Ей. Добре, наистина ли не ти пука? Кой какво се мисли за теб? Ами, до голяма степен почвам да се научавам така да бъде да. Да не говорим колко пъти ме събираха, разделяха, с кого ли не. Ако имах този сексуален живот, за който пишат, вау. Ти ще да бъдеш Джена Джейсън с глас. Вау, вау. Само не разбрахме, обаче сега пак си разделена или събрана? Значи това според мен няма да спрат тия спекулации до безкрай. Добре, последно. Понеже започна Big Brother, любовния сезон на Big Brother, обаче ти ни кажи, в момента с Павел как са нещата? Събрани, разделени, какво е положението? Знаеш ли, аз много обичам за личния си живот да говоря знам, през музиката. Да. Не ги обичам тия неща. Добре. С... Кажи, дайте сега, я кажете тук какво става с това. Той ние много така не ги обичам. Каквото има да се казва, аз винаги през музика говоря. Важно е, че съм щастлива. Труден избор ли беше това с Павел? Кое с Павел? И да вземеш избора да не сте заедно. Добре, няма да го. Добре, край. Но, приключвам. Освен обаче Big Brother, сега започна и X-Factor. Да, нещо много по-позитивно. Нещо, от което ти беше част и то от първия X-Factor. Да. Гледаш ли го и така, има ли носталгия към тази сцена? X-Factor за мен беше един такъв отворен учебник, от който аз просто трябваше да имам любопитство да почитам. Да. Аз така точно влизах в музикалната академия тогава. Един такъв типичен сноб музикант, който слуша предимно акустична музика, свири джаз и фънк. Буквално нямах представа от поп-музиката, която се случва не само в България и по света. Киселела си малко. Ами, снобарщина в най-така чистият ти вид. Истината е, че предаването ме направи човек с отворено съзнание. Защото срещнах много музиканти, много артисти, които си казваш, вау, тия хора са страхотни. Искам да мръднеш малко колата напред, защото той я забеляза, да я виж сега как ще реагира. Оп, оп. Опа. Обаче, той се радва. Не мога. О, виж, има хора. Просто нали, започва да ти се усмихват повече хората и си кажеш, а, те май ме разпознават. Сигурно са чули това, което съм направила. И всъщност това ти е най-голямата награда. Няма да те целувки ти праща. Ей, да, изпуснах. Нищо, взимам ги. Благодаря ти. Ада, ти имаш. Ей, съм тук страшна радост.
но се чувствай като дома си, може да използваш и това копче. Да започвам и да натискам. От определено време изкушаваш ме, всеки поглед, всеки жест изпитваш ме. До кога така, дали ще издържа твоя любовен тест? Някой да ми каже, спра да се занимавам вече с теб. Няма ли как някой да ми покаже? Ей, супер сте! Мога да чета по устните, искам с теб да сме опасно близки. Мога да отгадам мислите, фактите говорят, има нещо помежду ни. Мога да чета по устните, искам с теб да сме опасно близки. Мога да отгадам мислите, фактите говорят, има нещо помежду ни. Опасно близки. Hey. Не, искате ли да излизам и да прегръщаме непознати хора? Айде. Готова ли си? Да, аз чак само да спа. Ей, е тук на пазара. Знаете ли колко зверски са само мама с такива неща? И колко неудобни ми стаси. Ще прегърнеш ли някой? Да, с удоволствие. Айде. Ама и вие ще прегърнете. Разбира се. Добре. Хай, само е там на... Абе, сегата сега също умирам от срам вие, когато... Добре, искате ли да изберем един човек да ходим го погледаме? Ама айде да е тримата едно време. Добре, чакайте сега обаче. Сигурни ли сте, че искате да го направите? Аз не съм много сигурна, мисля, че бъде много забавно. Освен това, само ти ли не си, може би ще усмихнем някой човек. Не, нямам проблема с това нещо. Разбира се, макар ще имаш проблем, но макар... Не, нали сме го взели заедно това решение? Аз не участвах в това решение, само ще питаш на ми. Сега обаче си едно, сори, брат. Ето тези хора. Тези ли? Да. Добре, айде. Брат, айде. Ма те спряха. Отиваме ли? Не, те според мен се страхуват, че ние снимаме. Айде да поем. Айде, готови ли сте? Може ли да ми прегърнем? Да не кажете после, че не съм. Елайте тук. Айде, Даня. Къде се скрива? Да, ле. Ето така. Имаме задача да прегърнем непознат човек. Да. Елайте, да те гушна. Как се казваш? Далия. Много ми е приятно. Михайла съм аз. Приятно ми е. Не съм като Кристина. Ти много по-млада и по-хубава. Каква? От екран. По-млада си и по-хубава от екрана. Еме, да бе, как? Не видя ли?